Сега, докторът по конституционно право Орлин Колев е тук при мен, преподавател по конституционно право. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Радвам се Здравейте. да ви видя. Особено е, е хубаво, когато в е, така казусна ситуация, когато имаме някакъв казус на масата, можем да говорим с експертите. В случай ще си говорим за отмяната на машиното гласуване след доклада на ДАНС. Изговори се и се изприказва доста по темата. Искам обаче да ви попитам... Ще падне ли според вас това решение на Централната избирателна комисия за балотажа? Или иначе казвам на балотажа, дали пък няма да гласуваме и с машина. Твърде е възможно, но преди да започна с юридически анализ, ще ми позволите от ефира на вашето така престижно а, а, предаване да кажем, че а, а, да отбележим факта, че политиците, въпреки, въпреки случилото се в Централната избирателна комисия, се пазиха като че ли самообладание и всички в купом така призоваха да се гласува, да се гласува което, което следва да се отбележи и за мен е така една положителна, положителна практика. Те едва ли имаха и друг избор, обаче, господин Колев, защото Вярно изборите нямаше как да се отменят. Но пък, но пък запазиха, добрия тон, запазиха добрия тон и не призоваха към, към така нали, да. обществени действия. Сега да, да, да влезем обаче и в юридическия, в юридическия казус, защото пък чакаме и политическия развой. Той е свързан вече с броя на недействителните бюлетини, които всички ние и журналистите също чакаме да видим колко ще бъдат те с а, хартия, когато сме гласували само, защото си спомняме на предишните избори 660 хиляди недействителни бюлетини. А машината някак а, така преустанови този... А, този а, това явление с недействителните бюлетини. Обаче... Можеше ли, цик да реагира по друг начин? Слушах и конституционалисти по темата, слушах и а, така позиции, които пък посочиха съда, че той няма как да се произнесе веднага, защото такова нещо не е написано в изборния кодекс. Той няма срок. Ами няма. Да, тук станаха много въпросите. Нека да тръгнем от там, че е, е, изпълнявайки е, разпоредбите на изборния кодекс, Централната избирателна комисия следва да предостави възможността на гражданите да упражнят своя, своя вод, както на хартия, така и с машина. Тоест, за да може гражданина да избере метода по който да упражни своя вод, е, за Централната избирателна комисия възниква задължението да осигури средството. В случая да осигури машината. Разбира това задължение е съпроводено с известни изисквания съгласно закона и а, а, изисквания във връзка с годността и удостоверяването на съответната машина. В този контекст, след като бъдат изпълнени тези изисквания на закона и разбира се ограниченията там, където в определените по закон места не следва да се предостави а, машина, да се осигури машина за гласуване, Централната избирателна комисия не може да, а, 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 не може да действа по друг начин, освен да осигури машинното гласуване. Ние в, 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 в случая бяхме изправени пред хипотеза, в която Централната избирателна комисия, преди изтичане на срока за предоставане mm. на, на съответното удостоверение от, от, от държавните органи за годността на машината, за сертификацията на машината, придобило популярност този термин, а, имаме решение на Централната избирателна комисия, с което се спира възможността на гражданите, осигурено по закон, да упражнят чрез машинното гласуване свое вод. Това, а това на практика е едно надхвърляне на компетентността на Централната избирателна комисия. Не случайно имаме няколко жалби, доколкото знае. Има жалби, да. Има а... жалби срещу това решение на Централната избирателна комисия. Замислихте С... дали един човек може да обжалва такова решение. Тоест Сега, един гражданин може ли да представи жалба, е... че са му нарушени конституционните права извинявайте. Ето тук е. въпроса, въпроса да, който който Върховният административен съд следва да се следва предварително да, да, да се произнесе. Тоест въпроса касаещ правния интерес на онези, които са обжалвали това решение. И в този смисъл, ако се допусна, ако се преодолее тази бариера за, за, за правни интерес, на лицето, което има правен интерес да обжалва, то тогава струва ми се, че Върховният административен съд ще констатира пороците в решението на Централната избирателна комисия и най-вероятно ще го отмени. Правен интерес няма ли всеки един гражданин в този смисъл или не? Ами, а, Или не това, е това просто Съждение. Не точно, не точно, защото... защото а а като, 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 изключим, като изключим всички останали а, случаи в закона, в които Централната избирателна комисия не е длъжна да предостави а, машини, т.е. с малкото избиратели, в болнище, заведения и така нататък, всички тези изключения, тези граждани не са, не са от категорията, които, които имат правен интерес. За другите би могло да се, би могло да се успори. Uh, също така би могло, би могло различен прочит да се даде и на, и на, и на, и на партиите, дали, дали разполагат с, с правен интерес, защото, защото практиката на Върховния административен съд е различна. Аз лично се надявам, че този въпрос не би, не би бил пречка, защото това би било още така, не би било в контекста на, на, на демокрацията. За да отиваме за, към финална разговор и да завършим темата, вашата прогноза каква е? Какво ще направи Върховния съд? По-скоро би следвало да го отмени, е вашата прогноза? По-скоро би юрисът? следвало да го отмени. Точно .е. по отажа, на най-вероятно, казвате, ще гласуваме с машина. Евентуално, Скорът ако Централната избирателна комисия пък успее да организира процеса по, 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 по гласоподаване чрез машина. Защото машините Висто, трябва да бъдат точно предвид. така подготвени. Добре, и на финала на нашия разговор, извън юридическата ви експертиза, разсъждавахте ли над въпроса? А, влизаме в хипотезата, понеже всичко тръгва от доклада на Данс. Един зам снима хеш кодове, нещо прави, чуха се коментари, ами ако се подмени софтуера и какво от това? Всъщност тези машини не са ли принтери? Те и принтерите имат софтуери, защото вчера пък слушах в едно от предизборните студия, ма как те имат софтуер, те не са просто принтери, ма принтерите също имат софтуер, тук да кажем. А, и и най-елементарното е, когато си подадеш гласа на практика, просто си провериш разписката и да видиш дали е излязло твоето номер, че на твоя кандидат. След това това нещо хартия, но пак се брои от човешка ръка. Не се а, зачита машинен протокол. Не го брои машината. Така е, така е. И като изключим а, само момента, в който м м м заместник министър е снимал хешкода, всички други рискове са съществували във всичките избори до сега, когато сме упражнявали вод чрез машината. А, и, и, в, и в този контекст а, сега нали, а, се поставя въпроса защо сега се поставят тези Въпроси, тайминга, нали. А, а, реакцията, Доклада да на Данс цик... трябва ли да се оповести според вас, след като няма гриф с класифицирана информация, доколкото, доколкото, зная... доколкото съобщи академик Денков, премиера. Доколкото зная. Е Казва, че няма да го направи. Част от, част от доклада, част от доклада изтече в медийното пространство. Но част. Но част. Сега, Понеже а... аз го четох това, а, нищо, нищо съществено, а, като детайли имам предвид, не, не се оповести. А, но... Няма ли нужда именно от повече детайли? Ето това, ето това е у нас и част, която казах, че ЦИК в този смисъл а, така а, а, прескочи своята компетентност, а, надхвърли своята компетентност. Защото както а, а, може да се изключат машините само в предвидените в закона службове. В този, в, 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 в контекста на, на разпоредбите на закона никъде не е упоменато, че, че ЦИК е пазителя на националната сигурност. В този контекст, по същата, по същата логика, можеше сега неволно или не, някое медицинско заведение или кардиологично отделение, да речем, да изпрати по погрешка свой доклад на ЦИК. Ами тогава ЦИК е какво следва да заличи кандидатите? с а, евентуални а, а, причини заради здравословното им със, състояние. По същата логика можеше и това да се случи. В този смисъл не бива, не бива доклада на, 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 на ДАНС така да се преекспонира от страна на Централната избирателна комисия. А ако, а ако направим един прочит на решението на Централната избирателна комисия, ще видим, че само се упоменава и след това се извеждат в а, мотивите на решението, което да стигне до самото решение, се извеждат. Извеждат се други причини, именно липсата на сертификация. Впоследствие обаче, в медийното пространство биват допълнени тези причини, с и, разбира се, така оправдавайки се, с, с доклада на ДАНС. А припознавате ли се в твърденията, че сме станали свидетели на активно мероприятие? Ами... А, много, много, много въпроси буди, буди така действието на Централната избирателна комисия, но нека да кажа... Не говоря за доклада на ДАНС, защото е... то след това реакцията и решението на ЦИК е последствие на, на появата на този доклад. Ако те не бяха взели това решение, щяхме да ги питаме защо не взимате това решение, ще да има политически формации, които да кажат как така правите машинно гласуване при положение, че има такъв доклад с такива твърдения вътре. Спазвайки... За доклада, активно мероприятие. Разбирам, разбирам. Да, разбирам, но спазвайки принципа на правото държава, изпълнявайки буквата на закона, Категория Централната се, избирателна е за комисия на бизнеса. Да, разбира се. И в този смисъл, дори да бъде обявена цик в, в обратната посока, че не се е съобразила с, да. с данс, винаги може да има. Тя разполага с сериозен гръб, и това е закона. Благодаря ви много, господин Колев. Приключени времето Орлин Колев, преподавател по конституционно право, тук в студиото на, на твоя ден. Продължаваме да следим тази тема, и пак казвам, ще бъде много любопитно да видим каква е равносметката по отношение на недействителните бюлетини от изборите, които се проведоха вчера. Останете с нас, уважаеми зрители. След малко влизаме в още детайли, вече в конкретика с резултатите. Мои гости ще бъдат социологът Елена Дариева и политологът, експертът по изборни системи. Temi Daniel Stefanov